Добро утро! Ето, часът е 9:30. За това говоря, нали, курът, наречен така от мен крам, не се е показал, но шумът от 9:30, шум от ремонтни дейности започва и така е в целият град. Нали, практичността не може да оправдае поругаването на градския мир и покой, което е свързано неразривно, които са неразривно свързани с понятието цивилизация. Нали? Тия панелки, грозновати, по никакъв начин не са цивилизация. Това е къща, но искам да кажа, не спазването на условията на градоустройствения план, нормалния за внушаване на позитивни послания и хармония, прави всички тия постройки комунистически, включая и собственичките им или собствениците им, които от края време знаем, че са османски тип хора от селата докарани, дето са дошли тук стиганорски измами да мамят и после да оказват насилие. Много пожари ставаха напоследък. Това са предизвикани уж по фамилни причини много често. Както ви казах, познавам и полицаи и много работници, които после ремонтират. Значи ето тук живее една комунистка, те са развилняли. Това е, нали, нормално гълъбче, тук мърда. Я да видим технокрацията, дали ще победим с нашите хуманни артистични умения. Да, мърда. Там още много гълъбче. Тук обаче, по новата мода, понеже са османли, от всякъде им личи, от символите, от жестовете, нали, старата комунистическа, силандурска по сърце, гръблива аристокрация се развилнява. Нали, сложили по нова мода такива гарги, които внушават негативни символи и при всички положения в подтекст са срещу християнския символ на хуманизъм – гълъбът. Давидо християнски, казвам Давидо християнски, защото за мен е по-правилно така да се обозначи приемствеността между, знаете, Христос е бил еврейн, между еврейство и хуманизъм от всякакъв характер и християнство не на последно място, дори на първо, защото сме в един много ценен период. Значи тия лайна, дето сега се кръстят като Сашко Лозанов по църкви и като госпожа Агент Биляна Иванка Сотирова, просто ми е ясна по ситуацията в града ни, какви ги е вършила като по просветата през години, по комунистически, агентурски, с полуистини, нали? Тия, дето са клали, едвам подписвайки се цивилизацията, възрожденците в България по време на комунистическите изтребления. В църквата Свети Димитър има паметник на убити свещеници от комунизма. Същите, нали, Агент Биляна, Сашко Лозанов, който ми изкълчи кръка при чукане, мислейки да прави зад гърба на бидейки адвокат сделки с баща ми, нали, същите сега се кръстят по църкви и внушават на подплашени по нов начин свещеници, че трябвало твърда ръка от циганорските им приятели от братска Русия. Цигания е управлението на Русия, цигански барони. Нали?
спасителят руски става владелец по-късно. Това, нали, не е спасение, а форма на ислямщина, което по много начини се отразява в проблематиката с домашно насилие и в училище, и върху жените. Тази, чакайте, че пак си продължих мисълта по философски, е тая баба, понеже комунизма, ислямизма винаги се е гаврил и е играл с необходимостта от привързаност към хората. Нали, тая гарга са визуални послания цяло лято, нали, фин човек, като мен, като много, които ги срам, че са фини, аз просто организирам други фини умения, нежността като сила. Комунизма, който си е ислямизъм, както и фашизма, те са си доброто и лошото ченге в един таз, са играли по много гнусен начин с чувството на привързаност към хората, било то към животния. И вижте, този топус, това се е превърнало населението ни. Предполагам, че дори е заболекарка, за да лекува избитите зъби от мъжа и, образно казано, и роднините и на свестни хора. Да, тая почна да ми се кара, защото по едно време, извинете, полиция, много съм виновна, храня котките. Сигурно съм достойна да бъда арестувана, нали така? Като се разкръщя тая гарга, нали, не говоря за гаргата, която е закачила по поръчка за мен, но тази жена нали, хем има нужда от някаква близост, хем близостта вижда дори да е жена чрез командване. Това са травмите на ислямизма от селата. Вие сте научени така да бъдете възпитавани и сега не се чудим дали трябва да показваме образа на вредителите. Нали, тук по-съседски се клюкарства, наблюдаваме жената. Значи, търси се всякакъв начин на конфликта и така нататък. Ислямизма и комунизма се характеризира с игра на чувства и привързаност. Ще продължа по-нататък с кучетата, нали, така че да няма човек спокойствие, тази жена, нали, от време на време атакува по отвратителен начин. Да, човек да не се чувства спокоен никъде, когато част от населението е третирано с бой и ебане от роднините си, привнесени, нали, моят случай от майчко лъжи, му се случва да не се усмихне. Тогава го обвиняват, че е луд, за да се въртят нали, пари с здравна каса. Това е реалният терор, който се случва в момента и пред 90-те, нали, мудрическото време, и в момента с пълна сила, който е геостратегическо управление от ранга да бъде квалифициран с необходимите последици като престъпление към човечеството на местна почва. Сега, другия момент е, че жертвите на роднинско насилие твърдят, че Стара Загора, България се управлява от един ислямизиран елит. От край време с смесване на масите, който по инстинкт, нали, много жени приемат ганьовци, това е нежно казано, ислямисти, грубо казано, но схващате, нали, от селата с
всичките измамни и насилнически подходи за изземване. Тук се намесва полицията, която е асла с меки китки, само се татуира, която казва: идете на психолог, какво за да завъртят пари, да знаете какъв натиск има, нали, като послушно момиче, и липса дори на документ от страна на психолози, финансов, към хора, които емоционално почват по някакъв начин да зависят от тях. Нали? Спасяват душата, справедливостта, нали, да се разбере, че де-факто системно има жени и известни хора, които са жертви на властово насилие. И тук се намесва хитрия съвет на психоложка комунистка, може би ще кажа името, чийто мъж е свързан с скандинавските държави, които са близо до Русия, която почва да съветва, и според мен това е под една или друга форма казуса на по-голямата част от населението, да сме си вземили домашни любимци да заместват липсата на нежност задължителна от тати и лъжите на защитниците, полицаи, нали, вие си бройката любовници, не аз съм виновницата и косителката има по Бански или по Анцов ма предпочитате. Да, тук беше грубо. Да идва съвета на различни, нали, видове съветници, тази дивотия, османско управление на България, което създава липса на най-важното нещо – емпатия, разбиране в семейството. То не може да стане, когато е под бутуш, нали? Да се замести с учителя. Тук нататък ще ви разкажа конкретната моя история и липсата на всякаква подкрепа от баща или от негови служители. Тези хора, ако не им замолиш, няма да ти дадат помощ. Това не е бащинство. Ако не им ближиш пода, нали, абсурда е, че повечето хора нямат собствена воля. Престъпна държава, престъпни форми на управление с съответните последствия. Не ме интересуват роднинските връзки от такъв характер. Винаги по-важна е справедливостта